След нестихващата поредица от интервюта на Сашо Дончев за разговорите му с Сотир Цацаров и след като в ефира на канал 3 посредникът за срещата Георги Гергов потвърди, че инициаторът е бил именно Дончев, който е искал да бъдат спряни прокурорски проверки, но това категорично му е било отказано, екип на телевизията отново опита да намери бизнесмена в офиса му в София. Добър ден! От канал 3 сме ние. Искаме да попитаме с Сашо Дончев дали може да се срещнем. Ако нямате уговорена среща... Може ли да попитате в офиса? Благодаря. Дончев, който в събота даде интервюта под Индиго за BTV и Нова, все още не е коментирал тези твърдения на организатора на срещата. Айде да разсъждаваме по друг начин. Ти си главният прокурор, аз съм Георги Гергов. Случайно. Аз ли ще искам среща с тебе или ти ще искаш среща с мен, като главен прокурор? Отговори се на този въпрос. Извинявай, че аз знам въпросите в студиото. Зависи но... кой какво иска. Какво му от... да иска главният прокурор от Сашо Дончев? Накрая листа, който се извади, нали, те беха три листа и се даде, беше ясни желания, които да се изпълнат. И тогава ясно му отговори главният прокурор, че това не става. Няма посредници. Ние се разбраме да пием кафе. Този път не часове, а няколко минути бяха необходими на прес-центъра на Дончев, за да се срещне с нас с версията, че бизнесменът не е на работното си място и това е единствената причина да не приеме екипа ни. Последва и обещание, че интервю с канал 3 все пак ще има. Как можем да се срещнем все пак с него и ние да зададем нашите въпроси? Имате моите контакти, звъннете ми, аз ще разбера каква е програмата на господин Дончев, той кога се връща, кога ще бъде в офиса и ще говоря с него. Тоест по телефона условно можем да се разберем да се видим да, с него. Се. Нали е предадено, че нашата телевизия все пак се опитва да се свържа с него, за да направи своето интервю, като всички останали колеги. Да, обаче господин Дончев го нямаше в събота и неделя. Добре, поемате ангажимент, че ще отговорите на нашето искане, ще може да срещнем с него и че той в момента не е в сграда. Поемам ангажимент 100%, господин Дончев не е в сградата, не е в офис. Поредният ни опит да зададем и въпросите на канал 3 на Сашо Дончев беше осуетен отново от неговите пиари. Въпреки, че той няколко дни се изявява в различни медии, продължава да отказва да застане пред нашата камера. Иначе вече традиционно от въпросите на нашите журналисти за кръга Арго пък се скри издателят Иво Прокопиев. И той дефилира все на удобни за него места, където въпросите вървят по сценарий с предварително известни отговори. За тъмните стъкла на автомобила си, той замълча на въпросите на нашата медия по всички теми, за които иначе пространно говори пред други последно миналата вечер. Разкажете ли на нашата медия, както на всички останали, говорите за медии на свобода. Свалете се, когато господин Прокопиев, отговорете най-сетне на въпроси на канал 4. Канал 3 ще продължи да търси отговори от бизнесмените Дончев и Прокопиев, за да научи дали атаката им срещу прокуратурата е съвместно мероприятие и дали се използват познатите от стенограмите в Агрогейт методи.